Здравейте! Правим това видео във връзка с една нова практика на ProCredit Bank, свързана с нейните клиенти, малки и средни предприятия, които са изтеглили кредит. Банката увеличава вноските на дадена фирма, тя завежда дело, банката я предупреждава, че ще направи кредита предсрочно изискуем и използва за това 20-дневно просрочие на вноска. Когато фирмата отива на място да плати своите задължения, месечната си вноска плюс лихвите за 20-дневната забава, банката отказва да вземе средствата и казва, че е започнала процедура по обявяване на кредита като предсрочно изискуем. Трябва да знаете, че в нашето законодателство не е предвидена процедура, по която действията на частния съдебен изпълнител да бъдат спрени, или ако има такава, тя е свързана с внасянето на гаранция, която е равна по стойност на остатъка по кредита. От тук нататък частният съдебен изпълнител предприема своите действия, фирмата трябва да търси справедливост в съда. Тези действия са в ущърб на фирмата и в пълен разрез с наредбите на БНБ, според които кредитът би трябвало да бъде обявен за предсрочно изискуем след 90-тия ден просрочие. Надяваме се тази практика да не бъде разпространена върху останалите банки, а малките и средни предприятия нека първо се консултират преди да изтеглят кредит за банковите практики. Знаете, че законодателството защитава повече банките, отколкото бизнеса. Благодаря ви.